Здравейте, приятели! Продължаваме с Black and White и това, което ще направим сега е един въркшоп в второто село, което го предзехме в миналата част, защото бих искал всяко село да има своя собствена работилница за техните си къщи, а не да краде от другите села. А тук стане някакъв бък. Чакам и чудото ми да бъде готово. Нужда има от 7000 дърва. Тук имам 30 000, така че директно ще ми помогна за по-бързо строене. Мисля, че мога. Мисля, че до 20 000 дърва може да се взимат в ръка. Така. Ето. От required 0 и той е готов на 75%. Супер. А тук има овца. Овцата и кравата са тук. Нещо са болни, усещам. Готови са. Добре, аз така иначе на този остров. Не успях да намеря някакво стадо. Това е доста странно. В миналия имаше бая, такива стада. Така, тук виждате индианци. Тук значи не са индианци, бе. Чакай, с нещо съм се объркал. Нека да отидем на воркшопа си, да видим дали има нещо готово. Да, опа. Но определено за следващия остров ще ми трябват... Така, запаси от стария. Сега ако бях с запаси от стария, доста по-бързо всичко ще ни стане сякаш. Играта хич не е... Аре, хич не е късичка. Така... Айде, уъркшоп в това село. Хоп! Само че ще са им нужни дърва. Това е напълно ясно. Сейвинг. Опс. Много не успях да... успях да бъгна. Супер. Така. Да видим колко дърва са имат вече. 24 000, видяхте ли? Около 20 000 дърва бък. Вече тук силата ми щого не стига до това село. Така. Мисля, че дървата ще ги впечатли поне 20 човека. Охо! Значи виждате, там където са повече хората, там трябва да слагат магиите. Да видя сега дали ми е омръзнала за здравето магията. Малко. Сега да ми здравейте, какво ще кажат. 21 и плюс-минус някой още. 151 човека. Ами, какво друго остана? Освен това развиване на селата. Нека се погрижим малко и за първото се пага, защото в крайна сметка в един момент селата започват да растат с една наистина голяма скорост. И трябва да сте готови да ги развиете. Ето тук, например, виждате колко нови хора има за задаване на задачи. Това какво е? Мъж. Нека да работи тука. Така. Често казвам, тук има магии за впечатляване във второто село, но... Sanctuary. Не. Често казвам, не. Така, сега дървата ги направихме, също направим това със здравето.
19 човека, малко е, малко. 124 човека останаха. И те са малко. Както виждате, и тук има доста хора. Нови. А то ще го изпратим в това село. За да говори за нас. 124 човека, да видим сега без да пива нищо, колко нали ще паднат. А, готово е чудото. Обаче не виждам Норс Пауър, честно казано. Виждате вече и храм ми е по-голям. По-висок. Че голям. И тук е някъде стадо. Но наистина не виждам стада. Никакви животни не виждам. 124 им беше последния път и 124 се остава. Не знам за кого е това. Трябва да ви помагат, да ви говорят, да говорят за вас. 15 човека. 109 остават. Право ми се изчерпаха магиите, аз наистина не знам какво ги изненадам. Може би този човек също не свърши една добра работа. Shut the fuck up, bitch! Така, тук няма нищо. И просто ще го метнем в селото. Той даже ще се впечатли от това нещо. И ще използваме Physical Shield, този, който е за против предметни неща, като камък, дърва и така нататък. Oh, you big bully. Try it again and you're dead. Ей този. Аре? Physical Shield. Не, не става. Всъщност значи явно, когато сме извън нашата граница, работата не става с това. Така, отново Heal Miracle. Нищо не става. 67 човека останаха. Може би по-лесно се подават на впечатляване. Предполагам. Когато има хора ваши в селото, да кажат, о да, той е Господ, той е моя. Е, един човек ли повярва? Вау. Тези пък и те въобще не ще да вярват. Добре, ако вземем едно дърво. Не ти. Голямо. И го сложим тук. Нищо. Неблагодарен си. Така... Тези огради, между другото, може да ги взимате за... Абе, къде е той, дето ми викаше, бе? А, ето го. Тези огради може да вземете и да я сложите тук. За дърва. Примерно. Има доста ресурс природен. Така че това не е проблем. По принцип мога ги запаля. Те ще ги впечатли доста. Ако им подпаля къщите, доста ще ги впечатли. И както ви казах, виждате селото вече с... Пален брой обитаване къщи. Така. Готово. Надявам се до края на епизода да преснявам това село. Все пак да се случва нещо в тези епизоди. Не само развиване. Добре, а тук не успяхте ли да си вземете дървата и ги сложите, пичове? Айде. Така. Е, тук 66 човека сега. Виждате, доста са навън. Ще взема това дърво. Нямам просто магии, с които да ги впечатля. Не сега като да имам Forest Miracle, примерно. Тя би ги впечатлила, сигурен съм. 32-ма! Уху! Сега ще пробвам отново със същата магия, знам, че не е много правилно.
Но пък 11 човека, 14, 18 и така останах още 4. Охо, супер! Еми... Взимаме на дърво и го мятам и повяр от нас. Така, тук следва третият квест от които са без свитък. Сега ще видите за какво става дума и ще е хубаво да сте минали Шаолина. А вече виждате, има огромна разлика. Вижте, докато стигнем до там, 641 човека вярват в него, в Летос, и виждате, ето го, Летос. Сега ще стане нещо. Предполагам, че можем да почнем да го превземаме, ако мятаме онзи на там. Нещо няма да ми кажеш, а? Започнаха да вярват повече в мене. Така, сега... Тук виждам, че е готово. Работилницата. Ех. Нека да я бъгнем и нея. И ще направим една работилница, като може да съединявате основите за къщите от тази работилница с работилницата в първото ви село. Не е проблем. И сега ще направим една работилница в третото село. И това е много важно, просто да започнете да се развивате градовете. Така, така, така. Развивате се градовете, за да печелите територия нататък. Сега ще видим колко хора имам. 223-ма вече. Само 12 са умирали, но скоро просто те стават по-възрастни и нормално да умрат. Как да се увеличите границите бързо, като има повече хора в селата? Както съм казал преди, повече хора в селата означава и по-голяма грижа за селата и... И къщи... Няколко пъти е досадно. Ето вижте, това село започна да става голямо и сега просто има нужда от... Това да... се строят къщи и така нататък. Само че с този епизод до тук, надявам се да ви е харесал. Все пак в последните два епизода наистина имаше голямо развитие. Както виждате, половина остров вече е наш. И скоро ще е този квеста с без свитъка отгоре. Виждате, просто е безумно да стигна до там, но трябва да го направя по-бързо, защото виждате 678 човека. Лета се затвърждава там вярата. Така че очаквайте скоро следващия епизод. Коментирайте се. Те оценявайте и се абонирайте към нас. Чао! Awesome!